И здравейте потребители, аз съм Маняка БГ и с мене е Дрикс 92. И днеска ще играем Egg Wars. Fuck you. Аре. Трябва сега да намерим реал сървър. Сош 7. Еми да. Те. Аз влизам. Чакай се избера Кейт. Няма Чакай да да... Аре, ти влез жълт, аз розов. Искам да съм зелен. Има човек, ти и ние сме един до друг, не знаеш. Няма да пръсна. Аз съм жълтия. Аз съм розовия. Защото не искам да съм по средата. Или пък да бъда ли по средата? Както искаш. Аре, ще бъда по средата и се жертвам за... Ето този мапик. Тук можеш ли да се слагат? Така къде миналия път ги победихме. Да. Ох, каква игра играхме. Нищо, остато 8 секунди. Така. И както винаги, аз избрам Kit Obsidian. Защото на солото е най-добре. Да. Аз пак си го избрах тези. Аре, почвай, бе. Тази игра винаги побеждавам. Един път съм умирал. Тогава нямах яйце. Да, спомням си. Аз направо ръшкам човек към средата. Човек, аз не съм по средата, ти си по средата. Знам. Пак стана като не. Той се види на клипа, първо сложих блокче. Буквално сложих блокче. Не се базикам. Ето е. Бубе. Мама точно. Няма. Той няма пръсна. Аз не знам как скоча толкова с много. Но е Окей. Еврика, сега мога да слагам блок. Сега Shift. Обръщаме се. Аз вземам другата страна диаманти. Бай! Давай, то си скочи чистите блокове. Давай, знаме. Ти място го прескочи, не знам как. Fucking. Диамант. Да, но те да ти се случи на яйцето. Ай. Имам 12 диаманта. Иху! Това е най-големия FPS. Колко? Сега няма да казвам. После ще ти кажа. 15 диаманта имам. Аз се връщам в базата, човек. Пускам си да имам генератор. Да държим педерас, тук нямам диаманти, майка ти. Лош човек си ти, кой иска? Поне в средата има много диаманти, детка. Да на някой ти щупи яйцето. Кой искаш, бе? Винаги почваш и тия са... Ти го правиш, те. Да се караш. Стигам до диамантите, ти веднага ми ги обираш. Бат ти чакала. Деца.
Бат ти хакера. Гледай, ще ма субърната мозък. Син, майка ти. Да, буквално, Иво, буквално е... Ой! Чекай, той се едва към мене. О, сега, чекай как скочи той. Знаеш как ме оплаши?